Началото на новата година в западната част на страната традиционно се отбелязва с обичая сурва. Групи от маскирани мъже обикалят къщите и полята, за да прогонят нечистите сили. В Централна и Източна България обаче маскарадните обреди се изпълняват през пролета. Каква е символиката на празника, какви са вярванията и наричанията, разказват Владислава Миланова и Любен Панков. Кукери е общото название на всички маскирани същества, които се свързват с сурвакарските игри, ритуали и наричания, имащи за цел да прогонят злото и да изморят добра година. От бабугери в Банско, през танчинари и арапи в Петрич, до чауши в Разлог и старци в Карловско. Всичките излизат в началото на новата година, някъде с шум, другаде с обикаляне по къщите и сурвакане за здраве. Традицията е да се прогонят злите сили, духовете за здраве и берекет. Да е берекет на годината. Традиционно всички в Петри си правят арапи, това е каската. Голим дяволите, голим злото. Измолваме от Бога първо здраве и мир. Пожелаваме си да бъдем силни, да бъдем с чисти помисли, каквито са изворните води на Пирин. Да бъдем устойчиви на всяка трудност, каквито са мурите в Пирина. Да имаме един спокоен, силен полет на пиринските орли, да бъдем здрави като гранита и здравето да бъде във всяка една къща, както е по всички хълмове на прекрасната ни Пирин. По традиция всички кукери играят игри и пресъздават древни ритуали. Нашия обичай е бабин ден. Обичай, който се спазва, когато в миналото е имало баба, която е бабувала, нямало е акушерки и помагала при раждането. След това младите невести я посещават с менче, с вода и сапун, измиват и ръцете, даряват я с кърпо, благодарят и за това, че им е помагала през годините и пожелават много здраве, берекет. Мечката и мечкарят се борят човека, който е в къщата, за да му донесе много здраве, щастие и да е щастлив през цялата година. Обичай е много стародавен, той се съхранява с много любов от дълги времена, векове назад в Банско. Казва се предаване на класа, като преди това се прекланяме пред хляба, защото хляба няма никой по-голям от него и това е символа на безкрая, на благодатта и на пълнотата на българския дом. И отпиваме глътка вино, така както е истинско и силно то във времето, така да бъдем истински и силни ние през новата година. Маските в югозападната част на страната будят страх, а вярването е, че колкото повече шум се вдигне, толкова по-бързо злото бяга надалеч. Гониме духовете, злото! С много тъпане игра! В Централна България ритуалите са различни, свързани с измолването на добро време и обилна реколта на полето. Традицията Старчов ден в село Климент е от незапомнени времена. Ние празнуваме в седмицата между местни и сирни заговезни. За здраве, за плодородие, приветстваме пролета. Има характерните игри, които старците играят. И около старците всички жени играят празничното хоро. Маските и костюмите от този район нямат за цел да са ужасяващи. Кукерските ни маски са украсени с цветя, които ръчно изработваме. Те вещаят богата реколта от маслодайната роза, която е основен поминък за нашето население. Тези цветни ленти приветстват цветята на пролета, които цъфтят през пролета, белия и червения цвят, който носим. Този елек го носим само на Старчов ден, на нашия празник. Само тогава го обличаме ние. Почти в цялата страна обаче общи са образите на старците. Те символизират мъдростта и опитът, който са натрупали по време на дългия си живот. Моя костюм е на старец. Да устаряват така всичките. Ние носим едни маски. Образ, ето я. Имаме много маски. И всяка маска гледа различно и мъдро. Ето ви, сега ще ви покажа още една маска. Всички са стари, мъдри хора.
Независимо от различията в древните традиции, пазителите им днес са наясно, че те трябва да се предадат и запазят за едните поколения, тъй като представляват неизменна част от нашия бит и култура.